Здравейте, приятели трейдери! Това видео не е за фитнес, идвам да поспортувам просто малко за здраве. Ще видим малко по-натам в самото видео сделките при евро-долар, където успях да хвана победата на Тръмп след добри сигнали от 1 час графика. Профит над 1:6, което е много добре. И също така изтъргувахме и след импулса от победата на Тръмп. Имаше корекция. Всичко съм показал в реално време в групата в Discord, която е за обучение, мнение, анализи, сигнали в реално време. Предоставям 5 четива, които са на стойност над 350-400 лева и ще ви изградят идеална основа, очаквания и реални представи за печалбите от финансовите пазари. Освен това, правим лайфове всяка неделя на живо от 7 часа. За повече информация ме търсете налично в Facebook. Приятно гледане, ето и сделките. За повече информация и анализи в Facebook. Има линкове в биото. Успех на всички!